Алтернатива на гипсов азер, магнезитови панели, универсален строителен материал. Магнезитови плочи имат куп достоинства. Водоустойчивост на материала позволява да се използва не само за вътрешни, но и за външни работи. Магнезитова плоча не гори от огън, което придава на вашата конструкция пожарна безопасност. Лек, шлафон, шумно и топло изолиращ, лесно срязващ се, магнезит има широк диапазон на приложение. Шумоизолиращото свойство на магнезит ще ви отърве от проблема на шума. Добра топлоизолация на магнезитовата плоча ще ви икономисва електроенергия. Екологично чист, устойчив на студен ухо, гладък и готов за бодисване без мазилка. Освен това, магнезит е еластичен, особено при дебелина от 3 до 6 мм, което позволява то да се използва при облицоване на криволинейни повърхности. Нашият материал ще ви отърве от огромно количество проблеми. Магнезитови панели – универсалният материал за сухо строителство.